Здравейте, здравейте, криптоманяци! Както сте видели от заглавието, време е да изготвите ваша стратегия за следващия криптобул маркет. Също така е време да започнете да правите DCA на избрани от вас алткоини. А и не само, може и биткоин и етериум, съответно, както прецените. В това видео ще видите някои нива за влизане в някои от алткоините, които аз съм избрал, и ще видите моята стратегия за следващия бул маркет, как аз ще процедирам. Сега да не губим повече време и да се метнем да видим какво се случва с криптовалути. Така, вече виждате пред вас графиката на биткоин. То виждате, вчера имаше нечовешки пъмп от над $1000. Какво породи този пъмп? Ами ето тези новини го породиха. Първо, че Grayscale спечели делото си срещу SEC, и следващата новина е ето тази, че Елън Мъск и Twitter получават лиценз да съхраняват, трансферират и да трейдват биткоин, крипто и така нататък. Поред мен първото, което ще стане, ще направи така, че нещата да са като в PayPal, нещо от сорта, някаква апгрейдната версия. Това е мое мнение, но какво се случи с биткоин? Както виждате, тук съм отбелязал ликвидационни нива и виждате колко бързо събраха шорт трейдовете, и след като ги събраха, тоталната ликвидация е $75 милиона за 24 часа ликвидации само в биткоин. Добра печалба направиха големите играчи, събраха тук на малките рибоци паричките и съответно виждате тук долу са другите нива, където нищо чудно, след като цената беше реджектната, тук не можа да пробие тази зона. Евентуално първо да съберем тази ликвидност тук долу и след това вече да тръгнат нещата нагоре, а може и до края на седмицата, ако успеем да пробием тази съпротива тук, която е между 28,300 и 28,800, да тестваме вече голямата съпротива, която, както знаете, е $31 000. Това е в света на биткоин. Това се случи последните 24 часа. Никак не е лоши новини за крипто. Много булиш. Видим етериум. Етериум, както виждате, намери си сапорт тук в тази зона от 1625 до 1700. Съответно, ако решите да купувате етериум, ви съветвам малко да изчакате, да видите дали няма да тества тук долните нива пак на тази зона. Вече за по-надолу не знам да ви кажа честно, виждате, че тук това ниво е доста сериозно подкрепа получава етериум. Затова ако слезе на под $1700, спокойно може на малки стъпки да си пазарувате етериум. След това видим моя любим Атом, какво се случва там, и както виждате, Атом намери подкрепа чак на второто ниво. Изтървахме първата подкрепа и намери подкрепа в това ниво от 6,87 до 7,50. Евентуално, ако го изпуснем, виждате и къде е третата подкрепа. Така че според мен тук да си правите DCA на Атом никак не е лошо. След това да погледнем първо Matic. Matic много сериозна подкрепа получи във втората си зона от 0,51 цента до 0,56. Както виждате, тръгна цената нагоре. Тук има лека реджект, така че връща надолу. Ако слезе пак в тези нива, спокойно може да си напазарувате и Matic. Погледнем още една-две валути и продължаваме с стратегията. Видим оптимизъм. Ето ги и зоните за подкрепа. Много сериозна подкрепа получава още в първа зона 1.06.21, така че ако цената слезе пак тук в тази зона, може да направите някоя покупка. Оптимизъм, това е за него. И да видим последно. Да видим. Дот. Айде да видим Polkadot какво се получава с него. Виждате, изтървахме за малко втората подкрепа и реално последното ниво на подкрепа ни задържа. Съответно, тук не е лошо да си правите DCA. Тази зона може пак да тръгне да тества 4,20, така че тук тази зона според мен е доста
добра за закупуване на DOT. И ако искате да търгувате и да пазарувате крипто на борса, която около нея няма никакъв фът, както е в Binance в момента, там ситуацията не е никак розова, може спокойно да използвате Bybit, може да се регистрирате през моя линк, който ще намерите долу в описанието, и също така се регистрирате, не забравяйте да си поръчате и Bybit картата, много полезна карта, върши страхотна работа. Бях на почивка в Турция, минава абсолютно навсякъде, както и в България, никакъв проблем няма. Това е картата, просто трябва да минете KYC, за да може да си я поръчате. Съответно, както знаете, не е хубаво да държите криптото си на борса, затова я препоръчвам Tangent Wallet да си закупите. Както знаете, Tangent са партньори на канала ми и линк и код за отстъпка ще намерите в описанието на това видео. А сега, приятели, дойде време да ви покажа и моята стратегия, как аз ще действам в булмаркета, когато дойде. А сега, приятели, ще ви помоля, ако това, което гледахте до тук ви харесва, абонирайте се за канала, ударете лайк бутона, размажете камбанката и по този начин ще знаете кога качвам ново видео, а също така ще ми помогнете да се боря с алгоритъма на YouTube и моите видеа да достигат до повече хора, за което ще съм ви страшно благодарен. А сега продължаваме. Целта се мятаме в TradingView. Произволно съм избрал Render за стратегията да ви покажа как аз ще процедирам, защото е много важно да имате стратегия изготвена още от сега. Защото какво се получава, когато дойде булмаркета? Получава се така, че изпадате в режим алчност, FOMO и какво ли още не. И от цялата тази работа, която се получава, цена, че ще напомпи още ще се качи, накрая спускате да вземете профит, всичко свършва и трябва да чакате още 4 години. За това как аз процедирам, съответно в bear market, какво правим? DCA на определени нива, започваме лека по лека да закупуваме. По същия начин се действа и в bull market. Как може да изградите тази стратегия? Съответно, рендър, кажем, закупили сте тук на $1.25, съответно на, да кажем, на $3 си слагате един правоъгълник, който ви е първия take profit. Тук изваждате примерно 10% от цялата си инвестиция в рендър. След това, да кажем, целите в предишния топ, слагате си и там един правоъгълник, който да ви показва къде са ви зоните, съответно може след това да сложите, да кажете, то може би цената ще качи още 50% нагоре, да кажем си, измервате си къде ви и си слагате друг take profit, където примерно тези първите два взимате по 10%. След това не е нужно да сте алчни. Разсъждавайте разумно, точно за това се прави сега това, къде според вас ще е тавана. И според този таван, който сте си определили, си нагласяте и следващите междинни нива. За да може, тук взимате по 10%, да кажем на следващото ниво вече взимате 30%, след това взимате още едни 30% и вече горе гоните топа, което тайминга не знам как ще го оцелите, трудно се цели винаги да се продаде на върха, примерно си слагате още едно ниво отгоре, където да продадете и останалата си сума, останалите си единици, извинявайте. По този начин си гарантирате сигурна печалба. Пак ви казвам, направете го това сега. Много е важно, с бистра глава, без да ви пречи нищо. В момента виждате и цените си падат, нали, всичко е червено днес, така че имате времето да си изградите стратегията и най-важното, спазвайте я. За това ви карам да си начертаете зоните, къде ще взимате профит,
Даже ако трябва да си ги надпишете, примерно си надпишете 10%, слагате си го на първата зоничка, ето да го виждате, слагате си 10% и когато дойде момента на еуфорията, че цените помпат, виждате ли, вече сме над 100% печалба, дойде цената в тази зона, вие си взимате вашите 10% и продължавате да следите до следващия таргет, който пак е хубаво примерно да е 10%, не да се хвърляте от начало с големите проценти и вече след този втори take profit, там вече вдигате дали 30, дали 20, това вече от вас зависи, но изградете стратегията, начертайте си на всяка една от валутите, която имате, си начертайте стратегията и я следвайте като закон. Не я нарушавайте никога, защото ще останете разочаровани. Много често се получава така, че от едно неприятно човешко качество, което всички го имаме, лакомия, не успявате да си вземете профитите от даден проект, съответно дори не сте си взели инвестицията и оставате разочаровани. Затова следвайте стратегията, вие закон, който си го поставите така. Ако не го направя, ще ме застрелят. Точка по въпроса, следвате го и всичко ще е наред. Надявам се, че видеото ви хареса. От мен MC Crypto, край.